Здравейте, приятели! Днеска, докато си почивам, реших да направя къщичка за котката. Имаме и котка. И реших да направя материали, които имам из къщи. Смятам, че се получи добре. Някой го интересува, мога да му кажа после размерите, макар че всичко е индивидуално. Кой както иска, така може да си направи. Ето тук съм направил една така като лесничка, като стълбичка, да може да се качва. Отгоре има лист железен, да може дъжд да не попада вътре. Тук още не съм го боядисал. Като имам време ще стане и или ще го лакирам, или ще го боядисам. Значи тук отсам съм сложил две панти. Това е от две части. Котката спи тук отдолу. А това е като летен вариант. Ето, тук може да си легне. А отдолу, сега ще покажа, ето как се отваря. Вътре е направена изолация за зимата. Ето даже котката спи тук. Покажи тук изолацията. Ето изолация има. И от този отвор влиза вътре котката. И се чувства комфортно. И това е къщичката. Смятам, че се получи добре. И после като го боядисам, ще направя друго видео. Благодаря, ако има някакви въпроси, някой нещо, ако го интересува, мога да му отговоря.